Здравейте отново от Народното събрание. Както ви обещахме, тук до мен е другият съпредседател на Патриотичния фронт, господин Красимир Каракчанов. Господин Каракчанов, след вчерашните така скандали около искането на господин Симеонов да бъде отстранена госпожа Карастоянова от групата на Патриотичния фронт, вие защитихте. Аз защитавам принципа, че не може да се изключват хора преди да ги чуеш, за какво става дума, да чуят обвиненията. Все пак нормално и редно е, когато искаш най-голямото наказание в една парламентарна група, да си изложиш мотивите. Но по принцип аз съм против това да се изключват колеги от групата, защото не съм видял някой от тях да е направил нарушение на правилника на групата или нарушение на правилника на Народното събрание или да е извършил нещо, което да заслужава подобно наказание. По-рано включихме господин Симеонов. Той заяви, че причината била, че не е било предварително, не е знаел, разбрал от медиите, че всъщност госпожа Карастоянова се подписва като вносител. Вие също сте се подписали като вносител. Основание ли, че някой народен представител е внесъл някакво предложение в парламента, основание ли да го изключиш от група? Защото още повече по този въпрос имаше разговор в групата. Нали, бяха чути аргументите на колегите, които са в финансовата комисия, тъй като става въпрос за бюджета. И най-накрая, въпреки предложението да има единно решение на групата, тезата на господин Симеонов беше: добре, след като има различно мнение, всеки да гласува както намери за добре. Така че аз не виждам някакво нарушение, което да заслужава наказание. Какво според вас ще последва във вторника? Знам, че имате заседание на групата. Всъщност да се реши съдбата на госпожа Карастоянова. Мисля, че във вторник трябва да разискваме други неща. Не наказанието на този или онзи народен представител. Разбира се, искането на колегите ще бъде разгледано. Аз мисля, че имаме да обсъждаме доста по-важни неща. Като, примерно, предстоящите рокади в кабинета, каква позиция взема Патриотичния фронт, оценката на Патриотичния фронт за работата на някои от министрите, добра ли ще бъде, лоша ли ще бъде, какво е нашето мнение. Мисля, че има доста по-важни неща, които трябва да обсъжда Патриотичния фронт и други теми, като това какви да бъдат следващите инициативи на парламентарната група и на коалицията. Това са доста по-сериозни неща, отколкото да наказваме този или онзи. Зададох въпроси на господин Симеонов с тези така разделения. Вижда се при вас в Патриотичния фронт, вижда се в Реформаторския блок. По този начин съдбата на кабинета някак си не се ли клати? Не се клати. За съжаление, това са вътрешни проблеми, които трябва да бъдат решени. За разлика от Реформаторския блок, където става въпрос за власт, за министри, в Патриотичния фронт нещата са доста по-прозаични и мисля, че много по-лесно могат да бъдат преодоляни. Тъй като все пак става въпрос не за някакви принципни различия, става въпрос за искане за наказание на един от колегите. Само че аз пак казвам, могат да бъдат наказвани колеги според правилника, ако са нарушили правилника на групата, правилника на Народното събрание или са извършили нещо, което е недопустимо с политиката, която води Патриотичния фронт. Аз не виждам нито един от тези 18 колеги да извършва подобно прегрешение. Поради тази причина, също вчера си заявих позицията, че аз не бих подкрепил подобно искане. Благодаря ви много за това участие. Уважаеми зрители, ви останете с канал 3, а точно в 10 часа тук в парламента ще излучим на живо и позицията на госпожа Полина Карастоянова. Останете с канал 3.